Поводът така да се съберем, че знаете, преди няколко месеца беше сменен управителя на онкологичната болница, пред която се намираме в момента. Беше започнат одит, който да провери цялостното състояние на общинското дружество. Но освен одита, който тече и навлиза в дълбочината, той ще продължи повече време. Буквално в края на миналата седмица, а сега вече на медицински съвет, се запознахме с фрапиращи нарушения. Наистина фрапиращи нарушения. Нагло, цинично, безпардонно. Над 200 000 лева за две години са присвоени. Това е, което мога да окажа, над 200 000 лева. Това е финансов директор или счетовител, или както се води, то е един от участниците в това деяние. Кой е бил финансовият директор? Еми ще го видите, кой е. Аз имената даже не мога да знам в момента. Така, ситуацията е следната. Ще ви кажем и до там, нали, тъй като всичко се развива бързо. Ще ви обясним каква е схемата, по която се е действало. Пари за лекарства за онкоболните са били отчетоводявани, че се плаща пари за лекарства. Вместо обаче да се платят лекарствата, парите са превеждани по сметка на взаимоспомагателната каса, ВСКАСА, където е същия човек, счетоводител. След което той отива и ги изтегля на каса, същите тия пари. Схващате, много простичко, много елементарно. Календерски мисля, че беше името иначе на човека, да не подведа. Вместо да платиме лекарства, той ги превежда по сметка на ВСКАСА, съвсем друга сметка от тази, която е на кредитора с лекарствата. След което отива и ги изтегля на касата и в момента там има наличност от 13 лева, ако не се лъжа, 2 стотинки. Къде там? В ВСКАСата, да. Взима спомагателната каса. Където по принцип не може да има толкова много пари. Знаете, ВСКАСа, това е където се събират парите на хората, които работят. Ние говорим за 200 000 лева. 200. Искате да кажа, че са изтеглени и парите на хората, които са членовете, да. Всичко. Да. Но най-вече не искам да кажа за парите на хората, не че те не са страдащи, искам да кажа за това, че публични пари са премествани по неправилен начин в друга сметка, след което са изтеглени на каса. А как са купували лекарства тогава? Ама те и лекарствата си се купуват и ние си дължим парите. Те си ги доставят и сега лекарства. Се само, че не са платени. Не са платени. Разбирате ли, не са платени. Господин Стоянов, мислите ли, че това е правилно съзнанието на доктор Георгиев? Не мога да го кажа, със сигурност ще подадем сигнал в окръжна прокуратура за тези данни, които имаме. От тук нататък е работа на компетентните органи да изяснат участието, действие или бездействие на всеки един от тези хора, които са били. А вие как стигнахте до тези следи? Кой ви подсказва тях? Ами имате сигнали? Сегашното ръководство е влязло и се опитвало да си отчетоводи фактурите и да си проследи потоците. И са видели наредно. Нещо повече, в община Бълърът постъпи писмо за един от доставчиците на лекарства, където той вече ни казва, че е крайно време да се платят сумите. Над 327 000 лева са там поискани от един от доставчиците. Дължими пари, да. Колко време е правено това? Ами две години, от 2019 до сега е започнало, да. Две години поне се е случвало. 2020 и 2021. Всъщност, иначе казано, според мен от тогава, от когато трябваше да се смени и да се проведе конкурс за управител на онкоболницата. И всъщност така и не беше сменен, да. Тези злоупотреби, как ще повлияят на работата на здравното заведение? Неприятно е. Много неприятно, защото ние не знаем до какво ниво са. Аз ви давам най-простичкия пример в момента, който сме открили. Тепърва одита анализира и проверява какво е състоянието. Тепърва ще се срещнем с доставчиците. Всичките доставчици, за да видим всъщност какво дължиме. Не с оглед на това, което пита Мария, ще остане ли без лекарства, след като дължат пари? Не. Ще спрат ли доставките? Не. Няма да останат без лекарства, защото хората все пак доставят. Освен това, ние имаме волята това лечебно заведение да продължи да работи. И това още един път доказва, че промяната беше необходима, защото мога да кажа едно. Ако не бяхме извършили промяна, тази болница, която е зад нас, отиваше към ликвидация, където може би всичко щеше да бъде заметено. Може би, казвам. Това не мога да го знам сигурно. Все пак не е възможно от две години да не са плащани изобщо лекарства. От кога е тази фактура? Не се... Да. Ма те са много.
Тази последната, фактура. За какъв срок е? От кога? 327. 327 е натрупване на много фактури. Тя не е една фактура. А, това е към едната. Има поредица от сметки, които не са плащат. Две години. Да, мисля, че около две години сега. Ще го видим по доставчици. 2019 година. Т.е. всички тези фактури, които очаквате и още да дойдат, са от август месец 2019. Не. От тогава е започнал периода. На неплащане. На неплащане. Всички пари, крадни са частично. Тоест, частично е плащано, частично да. Е превеждано по друга сметка. Ако нищо не е плащано, те отдавна сега да се реализира. Да, това питахме, дали... Така, да, имаме много... Хиляди са малко, но хиляди за една болница, където има определени трудности, са нещо съществено. Какво следва тук на седмица? Банковите сметки на доставчиците, лихви, основно са лихви, погасяване на лихви и главници, са превеждани сумите по банковата сметка на взаимоспомагателната каса. Да. Пишеме, че плащаме лекарства, лихви. Нали? Да. Пишеме, че плащаме това, но не плащаме това, ги превеждаме в другата сметка. На въпроса на Алекс, какво следва от тук нататък? От тук нататък следва първо прокуратурата, нали? За конкретното нещо, което сме установили. Надяваме се тя заедно с АДФИ и НАП да влезе и да анализира много по-надълбоко и много по-мащабно какво се случва, защото тя е органа, който може да повдига обвинение и да разследва по съответния ред. От наша страна следва това да свържем с всичките доставчици и да осигурим да продължи това лечебно заведение да функционира и да работи. Защото в края на краища ние между другото излизаме току-що от медицински съвет, където бяха всички лекари на медицинския съвет. Запознахме ги с ситуацията, която е в момента. И аз като кмет и колегите, които са около мен като екип, заявихме желанието си да продължим да работим и считаме, че първата стъпка да продължим успешно да работим и да функционира това заведение е това да организираме, да спре изтичането на средства на течовете, за да можем да се стабилизираме. Те първа, като видиме какви са стойностите, какви са сумите, които дължиме, ще предприемаме съответно необходимите стъпки в тази посока. Има ли опасност за самите пациенти да не могат да бъдат лекувани тук или да съкращава персонал? Пряка опасност. То опасността е една. Дали ще фалира или няма да фалира. Да. Иначе хубавата новина е, че лекари има. Нали, което пак го казвам. Т.е. пациентите могат да бъдат лекувани. Нали? Да разчитат. И в момента да. И даже тя е пълна болницата да. В момента горе. Изключително неприятното, което вие ако влезете сега вътре в коридорите, да видите хората как седат и в какви условия стоят. И всъщност тези хора вместо да получават условията да се лекуват в момента, а лекарите да ги лекуват, те изнемогват горе. В момента лекарите има лица, които са присвоили огромни средства. През това време и аз като кмет правя благотворителни акции. Нали, вие си спомняте преди Коледа, организираме посолства, организираме фирми, които да помагат. И докато ние правим всичко до това, един човек си превежда пари към ВСК и отива и ги тегли на касата. Отива и прибира парите. Добре, това е циничното и безпардонното. То правите ли това, какъв е бил на ВСК? Разпорежда се със средства. Да. Той се разпорежда. Добре, това е главният финансист на болницата. Да. Какво се случва с него в момента? Още ли е главният финансист? Не, той не е на работа от, да. Той не е на работа от не знам колко, седмица или десетина дни. Тоест, освободен ли е? Освободен е, да. Освободен е и в момента си има нов чудовител, който благодарение на всъщност на тези действия ние установяваме тези факти, за които ви казвам, защото това са факти. Това вече не са твърдения, това са факти и те предстоят да бъдат проверени от съответните компетентни органи. Освободен е заради нарушенията ли? Или значи това е кодекса на труда, той е освободен, защото новият управител така или иначе не искаше да работи с него, но не можеше да си намери чудовител. Това е причината, която сме коментирали, защото знаете, всеки нов управител си иска екип, който да сложи, както и кмета, всеки си иска екип, на който да вярва. И ето, че когато се намери счетоводител, който да стъпи, започнаха да излизат нещата. И това е само върхът на айсберга, според мен, защото надолу, когато влезе одита, според мен ще открие и още други неща. Имаме договори, които не са провеждани в съответствие с обществените поръчки. Имаме договори без крайни срокове. Има много такива неща и находки, но към момента се позиционирам да ви кажа само фактите. И искам да ви кажа, че освен от парите на онкоболните от лекарствата, имайте предвид, че в голяма част от случаите той е бил така, доколкото може да се нарече човек, разнообразно е подхождал. Да речем, плаща се такса смет на общината, прословата такса смет, и той си добави още едни 1500 лева, които отиват в ВСК. Тоест, седно дължим на общината 5500, докато дължим 4000, да речем. Лекари, които са записани, че са им платени парите, но тия лекари не са получали никога парите.
И те и в момента ги искат. То това е един от проблемите, защото той е отчетоводил плащания към лица, които никога не са си получавали парите. Парите в смисъл да. Заплати или пари от ВСК? Не, не, говорим външни услуги. Значи ВСК са оставете. ВСК са не я мислете. ВСК са не е с някакъв бюджет. ВСК са е механизма за изваждане на парите. Иначе там не е имало кой знае какви пари. Тук не работят толкова много хора. За да има някакво натрупване на сума. Не е имало огромни суми в самата ВСК, но тя е всъщност механизма, чрез който се превеждат парите. Защото ние първо имаме едно вътрешно превеждане от публичните пари към ВСК и оттам вече отива и ги тегли на каса. Да ви го дам по-простичко за пример. Кмета и господин Меканджийски, с който плащаме заедно, си превеждаме на нашата ВСК. Условно казано 1 милион лева и отиваме и си ги изтегляме на каса после дома. Защото и ние си имаме ВСК в общината, нали, която функционира. Разговаряли сте с управителя доктор Велчев за състоянието на болницата. Има ли нужда от някакви спешни ремонти? Въобще има ли нужда от нещо спешно, което трябва да се извърши тук, така че да се гарантира лечението на онкоболните? Към момента нямаме нужда от спешни ремонти. Да, състоянието не е най-доброто, което да бъде, но нямаме спешна нужда. Към момента най-спешното е това да запазиме финансово стабилна болницата. Затова сме и тук като кмет с неговия екип да кажем, че тепърва предстоят срещите с всичките кредитори. Ще анализираме ситуацията, но категорично волята на администрацията е да запазим тази болница. И ще успеем да я запазим тази болница, защото тя е много важна. Искам да ви кажа, че към момента имаме и трима нови лекари, което все пак е плюс. Тоест ние си вървим по този път, по който тръгнахме. Да я надграждаме. А Велчев ще ви каже. Но имаме трима нови лекари, работи върху привличането на нова специалистка, която да тръгне в посока лъчна терапия. Вървим в абсолютно правилна посока от медицинска гледна точка и аз благодарих днес на лекарите специално, защото те са хората, които всъщност ще ни помогнат да се извадиме. Това, което ми е болно, е, че тия хора всъщност работят за някакви нищожни заплати, докато други се възползват от тази ситуация и от техните усилия, които влагат. Безстопанственост от страна на бившия управител, може ли да говорим? Ами прокуратурата ще реши от тук нататък кое е можело да се види, кое е било свързано с бездействие и знание, кое пък е било свързано с действие. Предстои един анализ на цялата ситуация. Благодаря.